Стотици хора се събраха вчера на площада пред общината в Бяла заради насилието на група роми над 18-годишния Александър Ангелов. В събота сутринта момчето е било нападнато и прибито в центъра на втория по големина град в Русенска област. По думите на негови близки, на излизане от дискотека е имало спречкване между него и група роми, вследствие на което момчето е било ударено с бутилка в главата. Той е идвал и тук на тази спирка да се прибере. Той живее на гара Бяла. Вземе автобуса. Да си хвани от тук автобуса. Той е идвал насам. И успява в 6 часа без 3 минути да звъни на моя син и да му каже: батя, ела, едни искат да ме бият. Моя син скочи веднага, тръгна, значи в 6 часа точно звъни втори път. И казва: батя, положението е сериозно, ела. И когато вече Калин дойде, го е намерил, ето е там на плочките, паднал отзад по гръб. В много тежко състояние. Той звънна първо на 112, 112 са дошли, веднага са го взимали, после ми звънна на мен и ми вика: мамо, тече му кръв от ухото. Само като ми каза така, аз веднага станах. И тръгнахме и вече 7 без 15. От тогава съм постоянно с него, той не е идвал в съзнание. От тогава е в кома. 18-годишният Алекс бе настанен в университетската болница в Русе в състояние на кома. Според доктор Йосиф Новаков се прави всичко възможно за подобряване на състоянието му. Все още обаче живота му не е извън опасност. Състоянието на пострадалото момче е много тежко. Реално той има фрактура, счупване на основата на черепа с кръвоизливи около мозъчните обвивки. Настанено е в интензивно отделение за лечение, където получава в пълен обем както диагностика, така грижи и на първо място лечение. Травмата е много тежка. Прогнозите могат да бъдат всякакви. За да сме спокойни и сигурни, че прогнозата ще бъде добрата, твърдим, че той е в интензивно отделение под грижите на всички лекари в болницата и получава нужните грижи, лекарства, изследвания. За него се грижи цялата болница. Реаниматорите, защото са до леглото му, неврохирурзите, които са непрекъснато там. И всеки един човек от болницата влага своите грижи за детето да оздравее. Жителите на Бяла искат да има справедливо наказание за извършителите. Просто моля, нали, когато има престъпление, да има и наказание. Това е просто да има някакъв ред и дисциплина. Защото днеска мой племенник, утре може да е други, аз имам още трима племенника. Всеки може да имам и двама сина. Тие инциденти са не един път, не два пъти. Не е само в нашия град. И не е само в нашия град, както виждате, навсякъде стават. Просто трябва по някакъв начин да се прекрати всичко това, защото децата ни не са за един ден да ги бият и да ги избиват. Според мен липсва здравата ръка на държавата, на институциите, по проста причина, че поне според мен трябва далеч по-строго да се санкционират младите хора, които по странен начин се забавляват. Според хората, в Бяла никога не е имало напрежение на етническа основа. Не бих казала, че има етническо напрежение, ама винаги е имало някакви разногласия между българи и роми. Етническо чак не. По принцип винаги сме се разбирали доколкото може с тях. Ето идва момента, в който всичко... Те си показаха тяхното. Тук в един град сме си, една общност сме. В една България живеем. Не живеем на 200 континента, не живеем 200 държави. Тук сме си. Нека да си живеем така, както ни е приятно на нас, да ни е хубаво. Нека да създадем условията, в които искаме да просперираме. Нека просто да създадем една по-добра държава, а не тук да се избиваме взаимно. От прокуратурата съобщиха, че по случая е образувано досъдебно производство. В качеството на обвиняем е привлечен 32-годишен мъж от Бяла. От събраните до момента доказателство е установено, че той е нанесъл удар с ръка в главата на Алекс, в резултат на който момчето е паднало на тротуара и се ударило главата. Свидетели са посочили, че е имало опит за удар с бутилка, но той е бил предотвратен. Иззети са видеоматериали от всички камери по пътя от дискотеката до мястото на инцидента. Провеждат се оперативно-издирвателни мероприятия за установяване на още свидетели. С прокурорско постановление мъжът е задържан за 72 часа, като предстои внасяне на искане в съда за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража.